Добре дошли в канала Розата разказва. Чуйте нашите интересни истории. Представяме ви Розата на живота, надежда, роман от Мария Ангелова. Глава 4. Розата на живота. Арнолд продължи да говори: човечеството винаги е искало да властва над природата. Ние дълги години правихме опити да подчиним всяка земна сила и да управляваме всичко според собствените си интереси. Изваждахме съкровищата от земните недра и от тях добивахме енергия. Тя беше нужна за все по-разрастващите се наши производства. Хищнически грабехме без мисъл за утрешния ден. За момент гласът на Арнолд секна. Беше очевидно, че това описание е мъчително за него. Преди да сме стигнали края на съществуването на човечеството и преди да унищожим всичко, дадено ни от природата, някои хора за щастие се опомниха и започнаха да се съпротивляват. Създадоха тайна група, която имаше за цел да спре индустриализацията и да върне живота в нормалните му измерения. Основателите нарекоха себе си спасителите и започнаха да търсят съмишленици. Групата имаше нужда да открие колкото може повече привърженици и да ги внедри тайно навсякъде, където те можеха да окажат въздействие, от правителствата на страните до обикновените работници във фабриките. Разбира се, отне доста време докато това успее да се случи, но спасителите не се отказаха. Арнолд отново спря да говори и се загледа някъде пред себе си. Той се преживяваше отново събитията от разказа си. Безумните грабители не искаха да спират. За тях материалните богатства бяха по-ценни от всичко друго. Те не желаеха да се отказват от своя свят и за да се защитават, също се обединиха в групата на индустриалците. Постепенно двете групи започнаха да се противопоставят една на друга почти във всичко. Водеше се борба за всеки сантиметър жива земя. Напрежението нарастваше и за всички беше ясно, че решителната финална битка наближава. Този път Арнолд направи дълга пауза и лицето му придоби мрачен израз. Аз съм от групата на спасителите и идвам при вас от едно далечно време. Ние всички сме отдадени на каузата и трябва да победим, ако искаме земята, нашия дом, да оцелее. Нашето мото е Vita non moritur, modo, multatur, и ние няма да позволим животът да умре. Имаме нужда от вашата помощ за това. Арнолд отново замълча и започна да гледа Пепина и Тео право в очите. Сякаш искаше там да прочете тяхната готовност. Ние можем да контролираме линията на времето, защото животът е безкраен. В Атлантида са живели велики умове, които са открили това. Физическите ограничения на времето за тях не са съществували. Те са пазили добре тайната си и са предавали учението от поколение на поколение. Съзнавали са, че тази сила е много мощна и че може да причини страшни катаклизми в ръцете на злонамерени хора. Те са скрили всички доказателства за нейното съществуване и само малцина избрани са знаели как да я използват. С потъването на континента тайната е изчезнала от лицето на земята почти напълно. Арнолд посочи книгата с розата, която лежеше на бюрото в книгохранилището. Ние знаехме, че Пепина ще я намери. Тя е предопределена да го направи още от най-древни времена. Всички случили се до този момент събития в живота и са я водили до тази стая и до тази книга. Всички предишни нейни животи и всяка мисъл в съзнанието и са я подготвяли за тази мисия. Тя не го знае, но от нея зависи да оцелеем и пребъдем във времето. Тео, ти също имаш роля в този замисъл. Древните са те пратили, за да й помогнеш и ти ще го направиш. Индустриалците знаят това, Пепина. Те търсят и искат да те спрат, но ние няма да го позволим. Пепина слушаше и не вярваше. Всичко беше така нереално и въпреки това се случваше точно пред очите й. Този човек й разкри цял един свят, за който тя не беше подозирала дори. Всички тези тайни общества и велики умове са влияели върху живота й, предопределяли са изборите, които е правила и целите, които са я мотивирали. Възможно ли беше всичко това? Тео също беше доста объркан. Той никога не си беше мислил, че е с нещо по-специален от другите хора. Често се мислеше за неуспешен, а се оказа, че му е отредена необикновена съдба.
Деца мои, сега ще ви освободя от вцепенението и ще можем да обсъдим това, което предстои да направите. Трябва да излезем от тук и да намерим по-безопасно място. Арнолд натисна един бутон, разположен на ръкава на гащеризона му и Пепина, и те усетиха как задушаващата ги сила изчезна изведнъж. След това те взеха книгата и тръгнаха след Арнолд, който вече стоеше на вратата на книгохранилището. Слънцето беше слязло доста по-ниско и се свечеряваше. Тримата вървяха мълчаливо по улицата. Хората ги подминаваха безразлично, въпреки че Пепина усети как няколко човека изгледаха с любопитство Арнолд. Никой не ги спря или притесни обаче. Къде отиваме? Попита Тео. Ще ви заведа до църквата в централната част на града. Тя е безопасна. Силите на злото отбягват тези места. Запомнете, че винаги може да намерите покой и безопасност в църквите. Отговори и бързо Арнолд. Не след дълго стигнаха до вратата на местната църква. Клисарят тъкмо щеше да затваря. Той ги изгледа сърдито и сякаш се канеше да ги отпрати, но тогава Арнолд се наведе към него и му каза нещо много тихо. Човекът моментално промени изражението си и им направи път да влязат. Аз ще наблюдавам отвън. Каза той тихо и решително застана пред входната врата, след като те минаха през нея. Вътре църквата беше съвсем празна и тиха. От стените, изпъстрени с икони, се носеше спокойствие. Във въздуха се усещаше сладкият мирис на тамян и восък. Пламъчето на кандилото трепкаше на стената и леко пукаше. Светците ги гледаха с добрите си очи и им внушаваха спокойствие. Пепина се почувства успокоена и се отпусна уморено на една от пейките за богомолците. Тео и Арнолд също седнаха. И така, какво се очаква от мен да направя, за да помогна на хората? Пепина още не разбираше каква е нейната роля в тази история. Ти трябва да откриеш изчезналата роза на живота. Тя беше открадната от храма на безвремието, където е нужно да бъде съхранявана. Отговори Арнолд. Храмът на безвремието. Днес вече чух за него. Един човек на улицата ме нападна и ми говори за него. И той търсеше розата. Пепина потрепера при спомена за тази случка. Сигурно е бил от групата на индустриалците. Казах ти, че и те търсят. Добре, но защо те мислят, че розата е в мен? Аз едва тази сутрин чух за нея. Пепина беше учудена. Защото само ти можеш да я намериш. Тя сама ще те повика. Погледни корицата на книгата. Не познаваш ли тази жена? Арнолд сложи книгата в скута на Пепина. Не, не я познавам. Красива е, но не съм я виждала преди. Сигурна ли си? Погледни повнимателно. Това си ти. Не е възможно, как така? Пепина се вгледа в чертите на лицето от книгата. Жената имаше кафява коса, леко привързана на тила. На челото се спускаха няколко лъскави кадрици, а точно под тях се виждаха две красиви зелени очи, нейните очи. Пепина подскочи от изненада и буквално загуби способността си да говори. Нали каза, че книгата е от Атлантида? Как е възможно Пепина да е била там? Континентът е потънал преди десетки хиляди години. Тео също беше шокиран. Не само, че Пепина е била там, но тя е била и главната жрица в храма на безвремието. Имала е по-голяма сила сравнена с всички други мъдреци в Атлантида. Тя е отгледала розата и е вложила в нея цялото си майсторство. Тази роза е символ на самата същност на живота. В нея е скрита животворна сила. Само чрез нея можем да върнем хармонията и баланса в природата. Храмът е потънал заедно с континента и цялото му таинство е останало скрито под водата. Розата също, или поне така мислехме доскоро. Повече подробности за книгата можете да видите на нейния уебсайт. Абонирайте се за канала Розата разказва, за да чуете още вълнуващи истории.